тука, штука. Кеп имаме ли? Как ще извадиме се? Чакай, си щупа ви. Опето, я? Браво. Майко, това каракуда ли е, бе, брат? Каракуда е. Задрали, бе? А, не, бе. Хора, пристигнахме на мястото. Потъмно, 2 градуса, адски студ. Целта ще ни бъдат щуките. Ще гледаме, се глезиме с костури. Виждате каква мъгла се дига, представете си колко градуса е водата и колко градуса е навън. Адския студ. Тръгнали сме да търсиме митични крокодили в малки езерца. Ще обиколиме няколко днес. Няколко мини езерца на различни места. И се надявам да успеем да хванем някоя гигантска штука в малки езера. Както знаете, това е просто на мене ми е любимото. Да търся големи риби, но я в канал, я в локва, я в дупка, я в нещо супер малко. Да търсим големи риби. Ако за първи път попадате на този канал, това е канал за риболов. Забавляваме се, тук има различен тип вида. Може да ударите червения бутон, няма да съжалявате, отнема ви една секунда. А вие вече, които сте абонати и ви е писано да повтарям да се абонирате, шибнете един лайк за късмет, за да не капотясаме. Айде да влизаме. Пак като миналия път ли? Пак като миналия път, същата работа. Плътно до попура, 3 проводки. И ти удари? Ма избърза ли? Не бе, не избърза. Да, тя го е ковнала за опашката, брат. Първо фърляме. С канибал. Пускай камерата. Пускай камерата. Штука. Кеп имаме ли? Как ще извадиме са? А? Чакай да си измори. Съвсем леко е захапала, брат. Ще изтървем, защото ни мързеше да вземе кеп. Хубаво е. Оплетох котвите. Видиш ли? А? Мали е на ръбчето, брат. Много е на ръбчето. Но не е и малка. А? Е така се откача. Ела котя. Ох, хубава е, хубава. Как не го откачаме, закачива се леко на шипичката. Виж, че е само едното живо е в устата. Един скок и аут. Да, ама един скок и аут, бе, брат. Как не е мърдане. Леко, пайки, леко. Дебела. Това е пеперуда, бе. Чо те мързе да вземеш кепа? Гъл в южния парк, бата. Гъл. Пускам я тука да ни изтрепе. Монстър. Дай клещата преди това да се е разкачило. Няма откачане, бе. А? Няма откачане. Какво няма откачане? Само чува скърцане на зъби. Избих и зъбите, да? И кантаровска в колата можеш да мерне. Мари кантар, ама много хубава, брат. Спортна штучка хубава. Много хубава. Много хубава штука. Е, баси му е басито. Виждате какъв свиреп хищник е штуката и защо идваме за тези риби. Наистина са уникални, заслужават си всички капота. Ето тук отгоре на главата може да видите дупките, тези дупки служат за сензори. А един колега, който отглеждал щуки, ми каза, че като малки имат някаква вендуза отгоре на главата, въобще като са още като хайверни зърна и с тях се прилепя. Наистина, това е съвършения хищник, хора, това е просто нещо като, буквално е нещо като крокодила. Изрод. А сега е време този звяр да си отиде, хора. Там откъдето е дошъл, не изяждайте мечтите си. Продължава. Останете с нас до края и се счупете с червения бутон, защото те първа ни очакват интересни истории. Благодаря на всички за лайковете, които ударихте в началото и ми донесохте тази штук. Единствен. Най-дребния ever. И то го съм го ударил за бюрото. От тия оранжевите. Те много се е просто. Синьо долу, бели. Здрасти!
Ти костур ли извади са? Аз това го дигнах да ти го покажа. Екстра, екстра. Това се запознаме да го има, аз толкова време се дебне. Викаш накрая тук ме на мен. Накрая ми дойде дома, аз. Не, не чувствам аз. Аз здраве, виж се, аз приятно. Здрасти. Най-големият ти фен. Тате, виж е качил ново видео. Виж се го гледам. И то викаш от вашия район. Ще мръднем после по някакви други гилове. Метахме тук сутринта. Една штука хубава фанахме, защото този път за костури изобщо не мятахме. Със синът ти ли ходиш за риба? Да, да. А, вие сте двама. Добре, абонирайте се за канала на NG Fishing, ще го оставя долу като линк в описанието. Е, тук изглежда много штукарско, ама каракутките си почиват на спокойствие тук. Тръгнахме пеша да издирваме рибите. Спаднахме лодката и тръгнахме пеша по още по-малки гьолчета, да може да видим дали ще излезе нещо от там. Спасихме капото, от тук насетне ни очакват само топалките. 12 на обяд. Пишете долу в коментарите кога най-много сте имали удари. Рано сутрин, на обяд или при вечер. Ето я штуката задана. Чай да ни метна. Вземи друга примамка, бе, става само че ги плаши. Миши. Еми да, още си ни там. То малкият казач тук е фул със штука, братле. Но ти виж, че всяка дупка излиза штука, брат. Ало, виж, още една. Къде, бе? Аз от тук, да, от тук я мерка. Май тръгна нещо. Като пляснах аз и нещо тръгна по мен. Да, гледай, бе, човек. Дай! Да, понеже я видях. То при цопването и това тръгна, брат. Видя ли го това? Хем бех закачил водорасло и до последно ме следва изручето и накрая заби. Ама беше много по-малко от тия дед видях. Оп, ето е. И аз я видях как го захапа. Видя ли как се изстреля, човек? Много яко се изстреля. Воблерчето се откачи. Хапана ли? Искаш да кажеш, че това е бейбито. Хванахме още едно бебе штука, имахме още 3-4 проследявания. Аз имах и на попъра вдигнах, но не иска да атакуват сега в жегата. Но има игра с бебе штуки, но тук има игра. Продължаваме, дайте идея на какво да ги търсим. Силикон, воблер, повърхностни примамки или въртящи блесни или клатушки. Пишете долу в коментарите вашето мнение. Еба си яко. Много яко се метна зад примамката, хора. Обаче не оцели локъра. Но ще стане шоу тук. Видя ли как тръгна от това, бе, братле? Закачи ми се в някакво водорасло и спря да го гони. Иначе хубаво се опита да го надъни. Ето. Скочи му с 300 обаче. Видя ли? Отказа се. Аз само я видях как се дигна, брат. И като тръгна да го лапа, викам само пускай камерата. Скочи връз него преди да натисне на копчето. Нали се оплакахте, че няма големи? А? И че не сте фащали, а? Верно ли? Аз такава не съм. Такава не си виждал? Стига, бе. Не съм. Майко, това каракуда ли е, бе, брат? Каракуда е. Стига, бе. 2 кило и половина, верно, бе, брат? Нема тия каракуди вече. То това е като шаран, бе. Наистина огромно, това като тия американските бъфалота. Дайте предположение колко тежи това нещо. Аз залагам на 1,2 кг. Колко е, Марто, според тебе това? Бе, не знам, голем е. Нали имаш кантар, бе, мога да я мерна. Имаме у нас. Огромна каракуда. Пишете колко е най-голямата каракуда, която сте хващали вие. Огромно прасе. Стига, бе, брат, това е като шаранче. Удница, я да видим тук. Колко сантиметра е каракудата? Чувайте, 40 санта каракуда. Колко? 41 санта ли е, брат? На лакът. На лакът. Е, това каракуда на лакът. Тръгнахме на 2 градуса и половина.
Сега сме на 30 градуса и отиваме да проверим още едно място. Теорията ни е, че в жегата ще удари, понеже геола е адски мътен и не се вижда нищо и се надяваме слънцето като отгоре, поне да има 5 см видимост и да успеем да измъкнем някоя штука оттам. Убедени сме, че има штука. Хванахме миналия път 2. Марто дигна един огромен крокодил, тъй за крокодила отиваме. Шансовете са ни много малки, но все пак си заслужава да проверим преди да се откажем. Може това да е рибата на живота ни, а ние да се приберем и да я проспим, ядейки някой дюнер. Даже ако ядем дюнер на Красно село, мисля, че ще е добре. Ям дюнер на капак! На скъпи лимузини! А, не е скъпа. Нищо, ние ще ядеме на някоя скъпа да е паркирана там. Но, все пак отиваме за Lifetime Fish. В момента е 2 часа, най-неподходящото време за риболов, когато слънцето е най-отгоре. Но ние сме длъжни да тестваме. Сега ще видим, тук има... Опа, гледайте какво става. Тук е пастървади. А, то оттам влиза, оттам излиза. Виждаме, има един човек с 2 тапи. Може да видим дали нещо е направил и как е деня днес. И ние да продължаваме на следващото гиоче. Да не пречим на човека. Излезе ли нещо? Гребосънце. Некоя штука не излезе ли? Един път дръпна, откачи се. Ама иначе, тук колко най-голям си хващал? Тук съм хващал по 7-8 кг. Тука? Да. 7-8 кила. Значи има животни тук. Животни, има платики, има. Тук май нещо ти опъва. То тапа ли е тук? Това е на фидер. Една е много някаква платичка. А, ама има и платички. Сега ще го видим. Я го виж. И борбено е. Каракуда да не е. Хубаво платиче. Да се натиска на дъното. Платиче, да, верно платичка. Ао, каква хубава платичка. Я виж ти, на торния. Много хубава платичка. Не, няма да я бягам. А, ти ще кажеш. Избега. Добре. Беше хубава тази платичка. Добре, айде на слук. Ме страх да не стиснеш. Усети ли камъни? Усети ги, аз затова дай му газ. Диши го, брат. С нещо снимем. Аз си викам пак камъните цъкат, брат. Викам камъните цъкат. Камъните цъкат. Камъните цъкат. Камъните падат, падат. О, батко. Ребълчето ги пори като риби. Викам, нема засичам и вече камъкът тръгна 3-4 пъти така уставно. Батко, те се наяли. Изтървали сме ги. Барни. Каракудата мърда, братле. Виж? А, това е верно, брат. Каракудата вътре е цяла и мърда, брат. Виж, опашката ти се вижда в това. Дай да видя, бе. А, да. Много приятно щукле. Аз само го усещам. Дън, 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 дън. Викам, е, бати камъка. Викам, я чая го резна. Бати на пористия камъка. Да, бати на пористия камък. Викам, я чая го резна. Те се наяли, брат. Вече от няколко излета направих тест на тази въдица ревелчето, доста перфектна, перфектна штукарка от серията Twitch Special, 12.35, поне 90% от моите примамки ги покрива и е адския кокъл, направо като ги резнете, не им се вярва на штуките, тази се беха забили и отдолу в гърлото и отгоре, много добре ги засича, много добре Twitch във воблери, знаят какво да правят руснаците, а това е от нискобюджетните въдици и е доста прилична и на визия и много лесно се работи с нея. Ай сега видим дали ще изкара нещо огромно, това за което сме дошли. Хванахме в 2 часа на обяд, хванахме штука. Тогава, когато хората обикновено се отказват и се крият на сянка. Ей, Марто, нещо май ти последва, има балончета. По-тихо е, по-тихо е. Откачи се. Удари ли ти, бе? Къде е? Откачи се, бе. Откачи ли се? От тупката ли се? Марто, как извоча риба с тора? На цецето. Браво е, дига. Браво е. Екстра. Да, нещо гледа на цецето. Да, я се клах. Да, е голям. Чакай, я се разминам сам. Ма токовна хубава риба. Да, вече по-добра. Може би е към 7-800 грама. А аз това, което виждам, ма е ядена. Ма ядена, брат. О, сменям яс на цеце. Явно, че цецето ги... Стой, стой, ще чупиш въдицата, брат. Изрод, това е риба, кило. Майко,
хубава е. Обаче беше ядена, брат. Беше ядена. Според мен куката се отвори от сърцето. Не, куката не мърда, а сената ти е морска. Някаква така към 700 грама кило. Има и костури, хора, тук що хвана костур. Много як костур, много яко заби. Помислим го за штука. Първо шепнем, за да не изплашим рибата, а второ шепнем, защото ни преди малко ни подгониха едни кучета. Ето, много красив. Много красив костур. Значи, Марто хвана две штуки на ЦЦ-то и още две му се откачиха. Аз мятах преди това на същите места, хора, на абсолютно същите места. Минах, първо аз минах с воблера, с моя кракджак, много хубав воблер, руски, на понтон. Първо минах с воблера, аз не хванах нищо, той обра 4 штуки имаше в тия дупки и 4-те му удариха на него. После кажете, че няма значение на какво удря. Аз го отдавам на това, че ЦЦ-то 70-ката има силна вибрация, докато понтон 21 има много по-редка, много по-такава вибрация, а водата е много, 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 много мътна. Направо е буза. Така че си има значение от вибрацията на воблера. И съответно и аз сменявам на ЦЦ. ЦЦ. Марто хвана штука и штуката в момента му е точно ева в ето папура 5. То е рехавия. То е рехавия. Той си мисли, че като е... Това е хубава. Да, хубава. Той си мисли, че като е с плетеняки, е като е с тор. Дай да получи направи това дебил. Не можеш, брат. Смисъл, тройка плетеняк. 40-130 акция, обаче това си е цел остров, братле. Не е да прекараш през папура. Тя се заби, нали? Давай машина. Ти си като насимулат. Като насимулат. Това да ме тун. Чакай да си щупа ви опето, я? Браво. Добил. Ти изкара джигера. 3, 2, 1. Не бе, не бе. Хуп, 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 хуп. Тук е много хора през цели остров. Е, това е когато имате яхта към. Много красиво, пайки. Как има? Дебил от класа. Извинявам се, извинявам се. Браво. Ай, народно момче. Как мина през това? Е, това е грубиянин. Това е такова капацитетско изпълнение. Грубо. Видя, че подгони там, метна през целия остров. Пак добре, че рибата беше 7-800 грама, защото ако беше 2 кила. Щяхме да влизаме, да, пак ще да напъра. Лудница, лудница, отивам да слагам ЦЦ-то, не се издържа. Откачен кучи си. Ох, копеле, това беше штука, не беше камък. Въдицата, понеже е твичингува, борави добре и с джиркове, които са и в горната акция, пак доста добре ги твичва. И доста добре играят. А ви им тоя папагал да реши донесе някоя трофейка. Ето, мята го и няма проблеми да го води. Нито зависва, нито нищо. А това, ако ли удариш, е нещо голямо. Корас момче! И още една заребела. Бунтара отново записана. Сега ще ви покажа на къв воблер. Писал, че обаче сега ще ви покажа на къв воблер удари. Оп, оу, на Магалон. Магалон бичес. Оу, смърт. Като за чао, като за изпроводяк, хора. Е, това е. Завършихме с тая въйци. Долната устна въртле. Смърт. Магалона си работи доста добре и без силиконовата опашка. С тази риба завършваме, твичери. Вижте на какво удари. На ярко зелен Магалон джакал, дори и без опашка работи, много приличен воблер, руснаците много го хвалят. А въдицата, която са направили за штука, е просто брутална, за 130-40 лева. Тая въдица е уникална, вече имам извадени 6-7 штуки с нея и мога да твърда, че няма пропуск до сега. Удари улия там е. Ако видеото ви е харесало, шибнете един лайк, ако не сте се абонирали, веднага го направете, ще ви отнеме една секунда, пичуе. И до скоро, Twitch Fishing Shop магазина може да видите тук. И ви очакват нови изненади, така че не пропускайте нито едно видео, може да ударите камбанарията. Ай, чао!